Здравейте, намирам се на щанда на Asus, където съм в компанията на новите Zenfone смартфони на компанията. Ето, че Asus вече доста по-сериозно настъпва в по-ниски ценови класове. Това, което е пред мен, е Zenfone 4, смартфонът, който трябва да се представи в най-ниския ценови клас. Той има и най-скромни технически характеристики от портфолиото на Asus. 4-инчов смартфон, Intel базиран. Intel Atom платформата се превърна в сериозно застъпена при Asus моделите, не само при смартфоните, но и при таблетите им. Тук разполагаме с процесора Z2520 на тактова честота от 1,2 ГГц, който обаче има така нареченото четворно третиране от операционната система. Това ни обещават от Asus да бъде ключа към доста бързият мултитаскинг, или онова, което е много важно за потребителите: да няма лаг, да няма забавене. 1 гигабайт оперативна памет също трябва да помогне за това, и батерия от 1170 мАч, която все пак можем да допуснем, че е приемливо малка, тъй като е доста по-компактен смартфон. Резолюцията е 800 по 480 или WVGA, както е по-популярна, но има и IPS матрица, което пък ще помогне за добрите цветове. Други достоинства на модела са Gorilla Glass стъклото, добавено на дисплея за защита. Сравнително лек е този смартфон, около 115 грама, както и това, че ще предлага двусимова поддръжка на микросим карти. Това трябва да имаме предвид. Подобреният юзер интерфейс, външният вид на операционната система Android 4.3, който се обещава от Asus да бъде скоро апгрейднат до 4.4. Може да видите подобрени икони, доста по-приятно изглежда, макар и бюджетен този смартфон с пластмасов гръб. Предлага се в различни цветове, няколко различни цвята, сред които бялото, което виждате, червено, жълто, синьо. Определено един наистина компактен и, надявам се, много ниско бюджетен смартфон, който потребителите в България да оценят. Той следва цялостната линия на Zenfone моделите като дизайн. Действително симпатичен, 5 мегапикселова камера на гърба. Разбира се, ние трябва да не бъдем твърде взискателни към този смартфон, защото по-сериозните предложения на Asus са в другите категории и в другите смартфони, съответно Zenfone 5 и 6. Може да ги видите също в нашия YouTube портал.